Една булка, един младоженец, тъпани и гайди и лудите им колеги. Какво може да се обърка? Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Българска сватба се потапяме в българските традиции и обичаи. Всички ще се пременят в народни носии. Някои ще месят хляб, други ще даряват зестра, един поп винаги ще закъснее, а младоженеца дали ще се обръсне, групата ще прецени. Тъпани и гайди повеждат хоро преди всички да седнат на общата софра. Тимбилдинг програмата Българска сватба е подходяща за екипи от 15 до около 50 служители. Програмата може да се реализира навсякъде в страната, като препоръчително е да бъде в район около исторически значимо място. Копривщица, Калофер, Широка лъка, Трявна или Габрово. Нека изиграем едно сватбено хоро заедно. Разберете как да получите тимбилдинг програмата ни чрез сайта ни eventsbakery.bg. В него ще откриете още информация и тимбилдинг игри за малки и големи екипи. До скоро!